случай. Нали ти обясних? Телевизора няма изключ, има само ключ. Нали ти обясних? Но вие гледате вече от 6 денонощия без прекъсване. Ами това е телевизора. Щом не може да спре, трябва да го гледам. Дали за това е направен? А дали не е възможно за секунда да се откъснат от това идиотско занимание и да видите кой е дошъл? В никакъв случай. Започва любимата ми реклама за кремвиш. Вие гледате от 365 път. Еми точно за това ми е любима. А ти вместо да ми броиш да ми отмерваш, отиди ми купи от тези кремвиш. Имате по-важно посещение, ваше въображение. Министърът на здравословното безгрижие настоява спешно да ви прегледа. Какъв министър? Никога не съм имала министри. Ами те току-що ви произведоха. Съвсем пресни са. Не ме разобличавайте толкова бързо, ваше неизчерпаемо въображение. Изтискайте поне една капчица фантазия. Това е моето най-глупаво чувство за жалост. Ами това не е вашето чувство за жалост. Само мъничко прилича. Ама страшно прилича. Стискайте още малко въображение и ще видите, че не съм аз. Мъкни и кажи какво искаш, прекъсна ми рекламата. Така, спешно се налага да измеря благотворното ви сияние, ваше въображение. Както е известно, телевизорът излъчва пагубна светлина, която поврежда способността ви да измисляте. Продължителното гледане на телевизия ви прави малка и незабележима. Ако не се откъснете от това вредно занимание, ще престанем да ви забелязваме безкрайно и завинаги. Можем ли да ви настъпим без да искаме? Можем да ви стъпваме с крехките, а можем да ви изядем без да сте. Как ще ми ядете? Аз не съм за ядене. Като нищо. Ако не ви виждаме, може да ви помислим за едно нищо и като нищо да ви изядем. Ти да не си дошъл да ме плашиш. Съвсем не. Искам да кажа, не съвсем. Колко засукано се изразяваш. Нали искаш да ме мериш там? Какво беше? Сериалът ми започва. Разсейвате се, ваше въображение. Спешно се налага да измеря благотворното ви сияние. Температура. Температура. Каква температура? Аз нямам никаква температура. Какво ще ми я измери? Специално за вас е изобретен нов уред. Да не е пак нещо измислено и наушки. Не, съвсем истински, но не работи. Щом не работи, значи не е истински. Искам да кажа, че не работи като обикновените уреди, защото се нарича приказен фансоволесоме. Да. Като водомер ли? Като водомер, но без вода. Значи с електричество. Колко сте изобретателна, ваше въображение. Само, че той работи с приказки. С какви приказки? С празни приказки или с сладки приказки? С всякакви приказки, ваше въображение. Не искам да ми мерят приказките. По-добре да си изгледам тази серия, после има реклами, състезания. Спокойно. Само за малко и пак ще си гледате. Но този път не към телевизора, ами сега гледате на тавана. Съсредоточете се и ми кажете какво се сещате за червената шапчета. О, колко болезнено! Сещам се за зелената си шапчица, но червената... Чистотата прибра всички летни шапки, но къде са... Не знам. Лошо, -3 градуса, но пак се съсредоточете. И гледайте към тавана. Но не въртете така очи, никой няма да ви подскаже. Сещам се за зелената си шапчица. Не знам, може да се изяркам от цитъри. Да. -3 градуса. Добре. Още един въпрос. Какво се сещате за златната ябълка? О, да. Това са сорт ябълки, които се берат нощем от групи по 3.
Може и да са братя. Аха! Предупреждава се заради братята. Но, ако не са братя, с чистокръвни кръци. Минус 5 градуса. Увредена памет. Добре, питай нещо друго. Да, ще ви питам последен въпрос. Да, вълшебната лампа е на... На кого е? Как на кого? На кого е вълшебната лампа? Моя е. Купих я с телевизор, и тя е последен модел. Минус 10 градуса. Не Питайте повече. Ще повреди уреда. Пълен пойва. Колко е зле. То и уреда май се развали, но аз ще ви предпиша специално лекарство. Какво е това лекарство? Абсолютно невиждано и абсолютно нечувано. Такова лекарство няма. Не съм му гледала рекламата. Да, защото то още не е влязло в производство. Дайте лекарството, моля. Пие ли се? Не се пие. Просто се взима. Откъде се взима? Колко отвратително мирише. Добре, че го разля. Но това беше много ваше въображение. А откъде идва тази миризма? Телевизор? Телевизора не мирише. Мирише и още как. Сега като